Здравейте! Днес ще правим едно, мисля, че интересно нещо. Сега ще видим дали ви харесва. Разбира се, ако ви харесва, оставете един лайк и се абонирайте за канала ми. Започваме. Вижте тази красавица. Плитката мисля, че е много хубава. Нареших я. Отзади върсих опашка, но развърсах. Днес също ще направим и тази ужасно грозна кукла на красавица. Сега гледайте до края видеото. Мисля, че няма да е толкова дълго, затова гледайте го до края. Започваме. Така. Първо, мисля, че трябва да я нарешим, защото вижте каква е. През цялото време е било вързвана и трябва да се нарежи. Не е ли много по-добре така? Вижте я. Много е красива, като я нарежих. Сега. Първо, не знам, може да сплета една плитка. Или пък не. Мисля, че ще е по-добре първо да я вържем на опашка. Затова взимаме ето този еластик. А ние разполагаме с ето толкова ластици. Ето толкова. Ако не сте видели, не са много, така че може би ще стигнат. Не знам. Ще видим. Така. И връзваме я. На по-ниска опашка, не да е прекалено висока. Ето, вързахме. Не ми се получи опашката. Явно ластикът нещо има проблеми. Затова ще направим една плитка. Така, първо трябва да я нарежим, защото вижте какво остава отзад. Това ми е работата. Така, да я нарежи. Всъщност няма да я връзвам на плитка, дайте на две опашчици. Ето такива опашки. Ще я вържа. Но разбира се, по-разресана от сега. Не може да я вържим така. Така, първо да разпределим косата. Защото ще стане ужасно, ако не я разпределим. Готово, косата е разпределена. Сега остава да я нарежем. Ето, вижте как стана. Мисля, че се получи добре. Сега да я врежем след този ластик. Вижте го, ето. Ще я вържем. Ето. Така. Всъщност си намислих една идея. И сега ще ви я кажа. Така, мисля, ето този кичър, който сега го вързах. Ето, вижте го. Този. Това е останалата коса, която не съм вързала. Другата част, ето тази, да я разпределя на две. Тази да отиде тук, а тази тук. Тази да я вържа, тази да оставя. Мисля, че ще е много хубаво. Вие как мислите? Пишете долу в коментарите. Мисля, че ще е хубаво.
Така че ще го направя. Олеле, не мисля, че е толкова трудно да се разпредели. Явно да. Ето. Тази коса ще я взима и ще я нарежа. Ето вижте. И сега ще я вържем с още един такъв ластик в същия цвят. Сега изчакайте да я вържа и ще продължаваме. Ето вижте, много добре се получи. И вижте сега тук. Това са вързаните кичури, а това е останалата коса. Мисля... чакайте, мисля всъщност да ви кажа тези двата кичура, ето така да направя, да ви сложа отдолу, за да прилича на сърце. Ето така. Това да го оставя отгоре. Мисля, че ще е много хубаво. Наистина. Не ви лъжа, много ще е хубаво. Така. И сега тук тези два кичура ще ги вържем със същия цвет ластик. Ето. Ще го вържем. О, чакайте, че за малко ластика да се скъса. Ужас. Олеле, не можете да повярвате колко хубаво стана. Вижте колко е хубаво. И това ще го вържа заедно с кярите. Този път с ето такъв жълт ластик. Хора, стана много хубаво. Оставете по един лайк, наистина. За малко да забравя и се абонирайте за канала, защото на всеки 1000 абоната ще има много специално видео, което си го паза, когато ги съберем. Съжалявам, че в миналите видеа не ви казах, но забравих и сега ви го казвам, но нищо, не е проблем. Затова се абонирайте за канала ми, защото ще има това видео, ще е много яко. И другите ще са яко, но това ще е най-якото, което сте гледали. Обещавам ви, абонирайте се за канала ми. Изпускате ужасно много. Ако не сте го направили, не знам. Ако не сте го направили направо, не знам за кой канал ще се абонирате. Ако не сте се абонирали за моя. Олеле, приятели, вижте как стана хубаво. Видяхте ли на какво съм способна? Абонирайте се за канала, напишете коментар и лайкнете това видео, ако ви е харесало. Не мога да ви накарам да сила да го лайквате. Айде, чао!